Лечение на зъбното изтриване. Въпросът винаги е в това какво го е предизвикало. Ако зъбното изтриване е предизвикано от киселина и се получила ерозия на зъбите, то тогава лечението трябва да бъде възможно най-бързо и адхезивните възстановявания са може би най-доброто нещо, което ние можем да направим за тези зъби. И адхезивни възстановявания от композит, и адхезивни възстановявания от керамика биха били чудесно средство на избор и ще останат много дълго време в устата, без да има какъвто и да било проблем с тях. Ето ги доказателствата. ПВЦ бутилката е от химическото семейство на композита, стъклената бутилка е от химическото семейство на керамиката и двете съдържат тази Кока-кола с висока киселинност за много дълго време, без това нещо да представлява какъвто и да било проблем. Така че дори и без първопричината за тази ерозия, без първопричината на източника на киселина да бъде отстранен, адхезивните възстановявания от композит или от керамика биха могли да живеят много дълго време в тази агресивна среда. Така че възстановяването трябва да бъдат направени възможно най-бързо. Друг е въпросът, ако изтриването е поради функционален проблем. Но за това в следващото видео.